Hello. Sorry for the bad inclusion. I just didn't have much time, but I try to be nice to you too. Пичове, искам да знаете, че от сега нататък почвам да качвам клипове с байка ви. Ще обикаляме по гори, напред-назад, ще спрем като цяло разходки и тренировки. Ще го направя това не за да мога да накарам повече хора да спортуват, а не като днешните младежи, пушене, пиене на алкохол и така нататък. Това просто не сипа организма. Да, и аз преди време пуших и пиех. Не че и сега не пуша, но по-малко. Но откакто карам колело, съм ги намалил и то доста. И не се оплаквам, много ми е добре. И ще се надявам ви харесват клиповете. И лека по лека се надявам да се издигнем. Айде после, пичо, че трябва да карам. В момента, драги приятели, искам да се опитате да познаете в кое село се намирам в момента. Пичове, ние продължаваме да караме. По-точно не ние, аз, защото съм сам. Продължавам да карам. И ще направя ново включване, когато съм на дестинацията, която искам да отида. Когато спра като цяло за почивка, тогава се включа. И така, до след малко, пичове. Всъщност, приятели, реших да снимам в момента, защото мен много скучно така сам, трябва да си говоря с някой. Тегаво, като сте пушач, да карате колело. Но нали за това го правя, за да откажа цигарите. Защото като се мориш, измариш се, отиваш, хапваш, оправя се, ляж да спиш и нямаш време да пушиш цигари. И така лека по лека, ден след ден, се забравят. Но това е доволя, да се казва. Има много свидетели. Преди време пушех по 2-3 кутии. Задушавах адски много, защото съм и астматик. Но, откакто карам колелото, се чувствам много по-добре. Вече и приятели, дет не пушат, не могат да ме стигат. И ми казват как го правя. И аз казах, че го правя с воля. Затова и вие трябва да имате воля и да не се отказвате. Това е най-главното нещо. Ако ще чуете, що съм толкова задъхан, просто се смарям. Защото в момента съм на 20-30 км от нас. И така, в момента съм в горичката, карам, чуткам напред-назад и не ме бърка. И така, пича. След малко ще направя ново включване, вече като съм на дестинацията. До после, пича. Еми, приятели, вече съм на дестинацията, на която исках да бъда. Стигнах Криворало. Ето го и байка. Стигнахме Криворало. Изморих се много. Сега ще хода горе към село, за да видя има ли някакви други мои приятелчета, дето са на Витак, да ходим да караме, да чуткаме напред-назад и ще продължа да снимам. Най-вероятно този клип ще го гледате или в момента, или ще го гледате в Instagram, или Facebook, или TikTok, или YouTube. Аз ще го кача навсякъде. Ще оставя линкчета долу в описанието и към YouTube канала ми, и към всичко.